Бисмилляхи рахмани рахим. Намираме се в 25-я ден на месец Рамазан. Най-прекрасния месец. Остават още 5. Всяко нещо в този свят започва и завършва. Но ние продължаваме с позволението на Аллах. Месец Рамазан, когато се коментира, в него има различни значения. Едно от тях е милосърдие и съчувствие на хората, които са в нужда. На хората, които са в трудно положение. Най-големите необходимости, които са важни за човека, за неговото физическо съществуване, това е необходимостта от храна и вода. Когато човек ковее, той може да прояви съчувствие към тези, които не се хранят и не задоволяват своите нужди поради определени проблеми. По такъв начин той може да разбере и какъв голям благодат, който Аллах му е дал, намирайки препитанието си и задоволявайки тези свои потребности. Разбира се, това е основата, но там нататъка идват много по-големи и много по-важни потребности, за които човек трябва да съчувства и да проявява милост. Ако трябва да обобщим цялото послание, което идва в Корана, спокойно можем да го определим с милост. И цялата мисия на пратеника Мухамед саллалаху алейхи уселям с милост за всички светове. Доколко проявяваме милост, доколко в отношенията си сме склонни да простим и да се поставим в ситуациите, когато хората са влезли в някаква заблуда, под определени страсти и влияния грешат. Затова се иска отношение. Ако попитаме кое е най-лошото нещо, което можеш да сториш на един човек, в отговор можем да получим да отнемеш правото му, да се отнася с него лошо. Но може би и от него има по-лошо нещо. Кое е това? Това е да го игнорираш. Това е да нямаш отношение към неговото съществуване. Разказват за опит, който е направен с зърна ориз. Казват, че посадили 3 зърна ориз в различни съдове. Към едното започнали да го обгрижват, да му говорят с хубави думи, да го поливат на време. Към другото го поливали, но се отнасяли много лошо към него. Говорили са с лоши думи. А третото не са го поливали, нито са се отнасяли към него. Първото, което е било обгрижвано, много добре се е развило и дало своите плодове. Второто, към което са се отнасяли лошо и са го нагорбявали, то пораснало, но било уродливо. Третото въобще не се развило. Изгнило така, както е било. Човешките отношения, ако ние не проявяваме нашата емпатия към хората около нас, то техният проблем се увеличава много повече. А всъщност, когато живееме с хора, които имат проблем, няма как това да не засегне и нас самите. Разказва се, че имало двама търговци. Те търгували. При тях дошло едно момче да работи. Младеж. Работил много добре. Добросъвестно. Но в един момент той имал нужда от средства.
когато трябвало да вземе една част от пари и да ги пренесе на определено място, той се изкушил и откраднал една сума. Разбира се, много бързо го открили. Тогава един от съдружниците казал: нека да го предадем на полицията и да става с него каквото ще. Няма за какво да лансираме човек, на който му помагаме да работи и да се изхранва, а той да ни краде. Други от съдружниците обаче казал: чакай, колко трябва да се възстанови? Установили сумата. Ето, аз заплащам тези пари. След това се обърнал към момчето и му казал: ще работиш тук, докато издължиш този заем. После си свободен. Няма да те даваме полицията и няма да повдигнем обвинение към теб. Така момчето продължило да работи, осъзнал грешката си. След като свършило времето, ги напуснал, но отишъл да учи ислямски науки. И не само това. Започнал да изостява книгата на Аллах. Станал хафъз. След това се върнал в един от щатите на Америка. И в момента е имам, кланя хората. От тази история не е останало и помен. И от тази грешка също. Но отношението към него му е помогнало да поправи себе си. Първият сценарий, след като откраднал, щеше да бъде да продължи в затвора. И вероятността да се върне към правия път щеше да бъде много по-малка. Втория е по-труден. Изисква се голямо търпение от хората около него, но за сметка на това печалбата е за всички. В търпението и милостта бъди като слънцето. Това е друг от принципите, които ни дава големия мъдрец Джалаледдин Руми. Благодаря ви! Васалям алейкум ва рахматуллахи ва баракату!